Случвало ли ти се умът ти да не спира? Твърде много шум, твърде много напрежение и сякаш няма край? Случвало ли ти се да искаш просто да натиснеш пауза на цялата тази суматоха, да забавиш темпото и да усетиш онова дълбоко, естествено спокойствие, което все по-рядко се появява? Сега те каня в един момент на тишина, момент на облегчение, където мислите ти могат да се успокоят и тялото ти може да се отпусне. Пространство, в което можеш просто да слушаш и да си позволиш да усетиш какво е истински релакс. Да не трябва да правиш нищо, освен да слушаш. Познато ли ти е чувството да се въздържаш? Сякаш чакаш позволение да бъдеш себе си? Дали не се съобразяваш с чужди очаквания или преценки от свят, който ти казва да влезеш в определен кълъп? Но тук и в този момент ти не трябва да бъдеш нищо различно от това, което си. Не трябва да доказваш себе си. Не трябва да се опитваш. Ти можеш просто да бъдеш ти и това е повече от достатъчно. Така че сега просто вдишай дълбоко през носа и издишай през устата. И докато издишваш, почувствай как раменете се отпускат. Как се появява малко повече пространство за мислите ти. Още едно дълбоко вдишване и докато издишваш, знай, че ти оставаш в съзнание и в състояние да контролираш с какво да се съгласиш и какво да приемеш. Ако очите ти не са затворени, позволи им плавно да се затворят сега, защото в този момент нищо друго няма значение. Няма нужда да правиш никакво усилие. Просто остави отпускането да дойде от само себе си. Просто слушай гласа ми и наблюдавай какво се случва. Можеш да отвориш очите си по всяко време, ако решиш. Но сега си дай възможност да преживееш дълбокия комфорт, който твоят собствен ум е в състояние да създаде, когато му позволиш. Да преживееш какво е да се чувстваш у дома вътре в себе си. Сега още едно бавно и дълбоко вдишване. И докато издишваш, просто забележи какво се случва, когато си позволиш да релаксираш, дори и съвсем малко. Няма нужда да се насилваш. Просто слушай, без усилие. Просто се отпусни по твой начин и твое собствено темпо. А сега си представи топло усещане, започващо от върха на главата ти. Като мека вълна на релаксация, която бавно се спуска надолу. Разтваря всяко напрежение от челото ти. И докато тази вълна продължава да се движи надолу, може да забележиш как мислите ти започват да затихват. Потъваш по-дълбоко. Успокояващата вълна се спуска надолу по челюстта ти, врата. И може би вече усещаш как дишането ти е станало по-дълбоко, някак естествено. Защото това състояние не е нещо, което идва отвън. То е нещо, което ти вече знаеш как да постигаш. Както когато загубиш себе си мечтайки,
както когато времето лети, докато се занимаваш с нещо, което обичаш, или когато се чувстваш толкова удобно и в безопасност, че можеш най-накрая да въздъхнеш с облегчение. Сега ще преброя от 5 до 0 и когато стигна до 0, ти ще се чувстваш толкова спокойно, колкото не се е случвало от дълго време. И с всяко число тази релаксация може естествено да се задълбочава или може да остане точно на това ниво. Твоето подсъзнание винаги знае точно от какво имаш нужда. Довери му се, че ще извлече максималната полза за теб. И сега 5. Потъваш в безгрижно спокойствие. 4. Напрежението от тялото ти се стопява. 3. Усещаш изненадваща лекота или приятна тежест. 2. Всичко се забавя. Всичко омеква. 1. В теб се настанява тишина. И на 0 отпусни се колкото е комфортно за теб в този момент на покой. И сега, докато усещаш това спокойствие и мислите ти се изясняват, може би се чудиш как ли би изглеждал живота ти, ако това състояние винаги е достъпно за теб, когато имаш нужда. Това усещане не идва отвън. То е твое умение. То идва от теб. То е твоят собствен естествен начин да възстановиш ума и тялото си и да се почувстваш добре отново. Може би от много време вярваш, че трябва да се промениш в своя версия, която е по-приемлива за другите. А ако всъщност не трябва да го правиш, какво ако точно сега си позволиш да си напълно себе си? Не версията, която се вмества в чужди очаквания или одобрение, а твоето истинско аз. Защото дълбоко в себе си ти вече познаваш своята същност. И тук ти е позволено да я оставиш да се прояви. Представи си, че стоиш пред огледало. Но този път, вместо да търсиш недостатъци, вместо да критикуваш или сравняваш, просто виждаш себе си. Не просто отражението, а личността вътре. Тази, която винаги е била там, тази, която е достатъчна, точно такава, каквато е. Отдели момент сега, просто да постоиш с нея. Не да коригираш, не да променяш, просто да приемеш. Ти си ти и това е твоята суперсила. Дай на себе си пълно разрешение, просто да бъдеш ти. И докато правиш това, вероятно чувстваш нещо вътре в теб да омеква. Като топлина идва отвътре и те обгръща в нежна прегръдка любовта към себе си. С тази любов идва и дълбокото състрадание към себе си. Не защото е спечелено или извоювано, а просто е заслужено, защото съществуваш. И в този момент се появява това усещане за цялост, като при завръщане от дома. Едно приемане, което никога повече не трябва да търсиш отвън.
защото винаги е било вътре в теб. Една тиха увереност. Това усещане за твоята стойност вече е част от теб. И докато то става част от всеки твой избор, от всяко твое движение, може би ще се запиташ какво още е възможно. Колко още увереност, колко още спокойствие можеш да приветстваш в живота си. И когато моментът бъде правилният, когато усетиш онова желание да се потопиш още по-дълбоко, ти ще знаеш къде да го намериш. Сега ще преброя от 1 до 5. И когато стигна до 5, ще излезеш от хипнотичното състояние с усещането за свежест, презаредена енергия, спокойствие и малко по-силна връзка с себе си от преди. На 0 винаги присъства тази тенденция за по-дълбоко потъване. И сега на 1 затваряме вратата към подсъзнанието. 2 залостваме входа за негативни мисли и въздействия. 3 запазваме със себе си всички позитивни емоции и нови осъзнатости в предстоящите дни. 4 сливаме се все повече с обстановката наоколо. 5 очите се отварят. Напълно буден си. Добре дошли обратно. 1, 2, 3, 4, 5. Напълно будни.